В търсене на отговори кой ще поеме вината за скандалното дело с Апарт и защо в Германия има осъдителни присъди, а в България не, екип на Канал 3 пристигна на заседанието на съвета. Председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов отсъстваше от заседание, докато другият член на Висшия съдебен съвет Калин Калпакчиев избяга от отговорите на Канал 3 през задния ход на учреждението. Калпакчиев не случайно потъна в безестена в центъра на София. Преди да напусне на бегом съвета, той беше информиран от пиара на Висшия съдебен съвет, че е очакван за интервю. Явно притеснен, че този път няма да му бъдат задавани удобни въпроси, магистратът се евакуира. Вероятно Калпакчиев е потънал в безестена зад сградата, който е използван за вход на служебните автомобили. Той е и място, откъдето членове на съвета се измъкват, когато не искат да отговарят на въпроси. А Калин Калпакчиев има защо да бяга от журналистическите въпроси. Той все още не е дал задоволителен отговор за оправдателната присъда по знаковото дело с Апарт. Това обяснява и спешната му евакуация от съвета в опит да спечели време и историята да се потули. В понеделник Върховният касационен съд потвърди оправдателните присъди по делото с Апарт, за което в Германия виновните отдавна си понесоха наказанието. Според българския съд обаче, Марио Николов и компания са невинни. Припомняме, че на първа инстанция Софийският градски съд постанови осъдителни присъди, но в последствие именно съдия Калин Калпакчиев от апелативен съд оправда престъпната група. След обжалване от прокуратурата, Върховният касационен съд върна веднъж делото на втората инстанция, като след повторната оправдателна присъда, сега съдебната сага приключи окончателно за срам пред Европейската служба за борба с измамите ОЛАФ, която разкри грандиозната далавера. Лозан Панов отсъстваше от заседанието на Висшия съдебен съвет и не стана ясно дали и той ще се измъкне през безестена или ще даде интервю по скандалния казус. По-късно стана ясно и причината, поради която Панов се е скрил днес. Българска фирма е подала сигнал срещу председателят на Върховния касационен съд до Висшия съдебен съвет. В сигнала се посочва, че през 2009 година, по времето когато Панов е бил съдия в административния съд в София, е помогнал за решаването в съда на съдебен казус в полза на определена компания. Към сигнала са прикрепени снимки, от които се вижда, че Панов седи на една маса с босовете на фирмата, за която се твърди, че е съдействал с влиянието си. Според агенция Blitz, Панов е получил предупредителен SMS от негов колега за сигнала срещу него и по тази причина не се е явил на днешното заседание на Висшия съдебен съвет.